Ja vidim, tu kad sad še imali policiji, miliciji... Тук холандците само те проверяват за последно дали си платил винетката с тия камери и влизаме в Белгия. Жесток вятър има, жесток. Граница тук. Хайде да започваме играта! Станах фан на сръбската музика. Вчера на бензиностанцията не мога го стигна. Един диск ми дадоха. Не знам с каква музика е това. Oh,
aceptar olvidarte. Y hoy que te fui, te siento muy enloquecerme y no fue fácil. Белгиците наслагаха камери навсякъде. Сега ще вия радар детектора дали ще почне да пищи. Не. В смисъл те могат да са включени да наблюдат, ама на холандските излъчва с лазер ти чете номера. Говореха, че белгийците ще въведат тол система. Различно от виетката. Тук е равно като Тепсия. Са от тук. Значи от Дуйсбург, като съм тръгнал, в Холандия няма ни един байер. Тук сам минавам Антверпен. На Антверпен има малко такива там и тунелчетата. После Гент и надолу Лил до Арас няма един байер. Много гаден този знак. Айван. Нема нищо интересно. 10 минути асфалт. Айде.